упражнение сега. Това се нарича горец хребет. Какво ще правим? Ще отварям задната част на гърба и по-скоро мускула, който се нарича трапец и между тези. Значи, какво правим? Това ще стържа крипа на правилната част. Сядаш долу, виждаш ползва напред и отпиваш на пода. Тази позиция, нога дрехто назад, държа корена на мускула в стегната. Няма да изгъбам кръст. Държа го неутрално. Погледа горе, с лакти, без да се скриш с носа в ръце. Под гръбичката. Плавно отпускам, дишвам, без да изправям лактите, стъпвам, излишвам. Дишвам.